Здравейте отново! Много се радваме, че сте с нас тук. Надяваме се да сте още повече, колкото от първото ни видео. И също така ви благодарим за топлите и позитивни думи. Благодарим ви за лошите, които аз изтрих. Моля ви, пишете по-позитивни неща, защото Цвети първо се депресира, и се разправям. Губи страшно много време за 3 коментари. Това естествено е кръга на шегата. Шегуваме се, разбира се, да. Да, на словото. Днес решихме да направим едно видео, в което по по-интересен начин, надяваме се, да ви разкажем някои неща за нас двете, защото всъщност едни от коментарите, които получавахме, бяха точно тези. Какви сте, кои сте и защо по дяволите ни занимавате с вашите видеа? Това не сме го получили. Като начало, ние имаме удоволствието, честта, привилегията да сме автори и водещи на шоуто на блондинките по Радио Фреш и може да ни слушате всяка делнична сутрин между 7 и 10 по Радио Фреш. Така е. Плавен преход от радиото сега и към видеята, които решихме да правим, защото всъщност дори и в радиото всяка сутрин може да ни гледате на официалната Facebook страница на Radio Fresh, където имаме лайв видео по темата на деня. И така решихме всъщност, че не е лошо да се снимаме и видеа, в които да си говорим, да си споделяме различни интересни неща, а и самите ние, както ще забележите, имаме доста опит и наистина можем да разкажем, мисля си, полезни неща, пък и така да си поговорим просто по-женски. Този път не е през радиото, а през YouTube. Сега искаме да започнем една игра. Условно сме нарекли да и не. Двете ще си задаваме въпроси една за друга, не че не знаем отговорите, но идеята е вие да ги научите и спокойно ще можем да дигаме положително или отрицателно мнение на дадено становище, което едната казва за другата. Точно така. Хайде, вместо да си губим време в обяснение, може би Ели да го започваме, а пък и вие до вечер с половинките си може да го направите същото. Правилата са следните. Аз или съответно Цвети казваме някой факт една за друга и трябва да потвърдим или да отречем дали това е така. Първо ще разберете дали всъщност се познаваме достатъчно добре, колкото твърдим. И второ, ще можем да разкажем някои допълнителни неща около това. Добре. Аз ги държа, така че казвам първо. Добре. Ели има блог, който се казва Онлайн приятелка. Тук отговорът е да. Моя блог е от доста години, може би повече от 10, още когато всъщност изобщо не беше популярно и модерно да имаш блог, но пък заради голямата ми любов към писането, също това беше най-естественото нещо, което можех да правя. А и честно да ви кажа, си беше страхотен такъв само психоаналитик, всичко, което като хормони си го изливаш там, пишеш и се чувстваш доста по-добре. Последните години обаче, за съжаление, изобщо не ми вървят нещата с блога, просто защото върша други 1000 неща. Това не трябваше да го казваш, сега попално хората са тръгнали да го търсят това нещо и намират някакви стари публикации. Абсолютно не без са толкова интерес. Стари, обаче не са и толкова актуални, колкото би ни се искал. Добре. Сега предавам щафетата на Цвети. Чуйте това прави. Какво да ви кажа за нея? Едно барбани. Едно от нещата, които винаги са ми изумявали в нея, е, че от хората, които съвсем открито заявяват, че не харесват естествените неща. И това да си естествен. Нали, като всички, които влизат в Big Brother и други реалити предавания и казват, аз съм себе си. Да. Точно така. Смятам, че най-интересното нещо в един човек е ролята, която играе той, било в обществото, било вкъщи и всъщност точно тези роли ни правят това, което сме. Не понасим, когато хората, примерно ти им каже, опитай да се поправиш, виж, защо казва това или защо казва това и той казва, ами аз съм себе си, не мога, това мисля, това смятам. Защо трябва да казваш нещо, което смяташ и мислиш, когато очевидно то обижда другия до теб? И очевидно другите не са окей с това. Също така смятам, че след като не харесваш нещо в себе си, спокойно би могъл да го поправиш. Естествено, тук си има някаква мяра, но твърдо съм за всякакви поправки по тялото на човека, а за характера то е ясно. Аз мисля, че си почти единствен човек, който твърди, че предпочита има колебания за това дали да е естествен или не, но въпреки това може да ни споделите в коментарите как са нещата при вас и дали сте по-скоро на нейната позиция или на моята. Това между другото също интересен факт, че ние почти никога не сме на една и съща позиция. Но между другото, Ели, като заговорихме за това, се сещам, че това може да бъде тема и на наше отделно видео относно изкуствените или естествените хора. Най-трудното нещо е да изглеждаш естествен по изкуствен начин, но това ще го споделим, както казахме, в друго видео. Добре, сега ето подавам бележките на Ели и това, което
може би трябва да знаете за нея. Хайде сега да видим. Ами добре, Ели е от хората, които неистово се страхуват от лекари и не стъпват в болница, освен ако това не е дори да е наложително, пак не стъпват. Пак само обикалям около болницата. Така, тук трябва да дигнат, да, макар че е някакси така леко безотговорно. Но въпреки това, според мен си има дори и медицински термин за такива хора като мен, които изпитват психопатия. Може и така да се каже. Истината е, че наистина много мразя болници и лекари. Изобщо не ме питайте, нали, как съм раждала, очевидно не вкъщи. Последния път, когато трябваше да ходя на лекар, беше преди около по-малко от година, тази пролет, когато след като кашлях един месец, Свети най-накрая почти така с оръжие допрямо до главата ми, каза, че трябва да отида на лекар и реших да го направя. Между другото, това като го говоря, ще се напрягам. Това с раждането добре ти се получи, трябва пак да пробваш. Въпреки страха от болниците. В спешното почти щях да припадна, докато чаках да ме повикат вътре, след това влезнах, естествено получих сърцебиене, пулса ми скочи до тавана, лекарката реши, че ми има нещо, нали, и пожела да ми направи кардиограма, от което аз още повече изпаднах в паника, даже и разказах за моята история, колкото и унизително да беше, и тя реши, че така и така съм дошла веднъж и ще ме изпрати на кръвни изследвания. Там също беше забавно, но ще ви спестя тези подробности и може би ще се поговорим за това в някое друго видео. Ако и някой друг, нали, има същата фобия като моята, моля ви кажете, за да знам, че не съм сама на тази планета. Сега предавам ти тези неща и ви казвам нещо друго за Свети. Нещо по-пикантно ми се иска да ви кажа. Не, казахте, молите, без излагащи неща. Без излагащи. Достатъчно познати хора може да напишат отдолу. Добре, ще ви кажа нещо. Което лично аз много съм впечатлена, че Цвети успя да постигне и той, че успя да напише и да издаде книга. Представяте ли си, това е съвсем сериозно. Така, кажи как всъщност успях да напиша, Парола 9 месеца се казва, успях да напиша да издадох, благодарение на две чаровни момичета и моите издателки, които се казват Галена и Филипина и може би в момента ме гледат. И това беше едно наистина много хубаво приключение в живота ми, но не ми се говори много за него, защото може да си го потърсите, да прочетете и така нататък. Самия факт, че обаче успя да издадеш книга си е достатъчно така. Както каза Ели ти, когато си почнала много преди да го правя, така и аз издадох книга преди всеки да го прави в момента. Сега всички издават книги. Сега всички правят и влогове, да. Добре. А сега там ни по нашата градинка. Добре, последен факт. Така, ти си това. Защото аз държа тези неща. Да си излагаш ти. Елена е имала 3586 762 цяло мъже в живота си. Ели? Не. Хайде сега, скажи, това е истината. Това не е изобщо истината, бройката е далеч по-голяма. Знам, това цяло и 2 всъщност е цяло и 5. Шегувам се естествено и също няма нищо общо с това. Аз съм изключително така последователна в чувствата си, много настоятелна. Имала съм периоди на... Какво ми пред много настоятелна? Ами така, че не си променям лесно обекта на желание и не си сменям чувствата през 3 дни. И затова прозвуча като заплаха, Ели? Ама не, съвсем сериозно е. Плюс това, аз най-много вярвам на споделената любов. Тя е единствената, която особеност на Елена. Всъщност не може да те разочарова изобщо. Несподелената любов да държи жива. Нали, няма как да заживеете заедно и да му видиш всички кусури. Също така, няма как някакси да ти разбие всички фантазии, които имаш за това какъв прекрасен човек е. Така че да, бройката е много по-малка, но пък за това сметка на това много качество. Затапи ме тук направо, скрита реклама. Сега е мой ред. Не, аз мисля да приключвам. Не, няма да приключвам. Не, след този въпрос не искам да ми задаваш въпрос. Сега ще кажа нещо за Петя, понеже за темата за мъже, че е нещо за мъже. Така. Аплодисменти може да се получи така. Искам да ви кажа, че преди години, когато Свети бяхме необвързани, по едно и също време, което си е супер за две приятелки. Това беше истинско приключение, между другото. Скажи за него. Тя да ни арестуват един път. Така. И втори път. Да, него не си го спомням. Добре. Факта, който ще ви кажа за Цвети е, че преди време, когато излизаше на срещи от интернет,
винаги ме караше да й се обаждам на втората минута, за да я измъквам, ако срещата е кофти. Да. Признавай се. Но нека да кажем, тогава наистина бяхме много млади, но бързни и с Ели решихме да си направим един социален експеримент. Тоест, наистина ли, когато излизаш на срещи такива от интернет слепи срещи с непознати, наистина ли веднага се пристъпва към нали, по-сериозни целувки. Да. И ние държахме, че това е така, обаче пусто всички хора, с които излизахме, да, бяха абсолютно свестни и може би никой не е искал да ни целува. Като се замисля, може и това да е. Но наистина с Ели имахме едни трикчета, т.е. отиваме на среща и тя се обажда, примерно, или аз съответно, когато и ти си била на среща. Да, аз съм ходила на някой. Да, и се обаждаме през 2 минути и си имахме такива тайни думички и примерно, когато не ми хареса там отзад, за времето се питахме, нали? Така ли? Веднага тръгвам! Скачаме и тръгваме, защото по този начин можеш да се отървеш от досадните срещачи. Беше излизала с доцент от БАН. Да, а това беше всъщност ужасно. Най-ужасната ми... Много беше трагично. Не, той не беше доцент, по-скоро беше прегледно млад за доцент, но беше не много свестно момче, но кой обича свестните? Така, за нашите опити в срещите и изобщо за мъже, със сигурност ще си говорим още много в нашите видеа. Така че ако темата ви е интересна, може да дадете по един лайк и да се абонирате за канала, за да не изпуснете нито едно видео, в което любов и комедия се смесват до комедия. Също така ни е интересно и какви хора сте вие, така че ако и на вас ви е интересно да се разкриете, разкажете ни нещо повече за себе си отдолу под коментари под това видео. Наистина ще ни е приятно да се запознаем и да видим, че то за хора сте. Споделете това, което ви вълнува, това, което смятате най-интересно за вас или пък това, от което се боите, което харесвате, което обичате. Точно така. Толкова от нас за днес, защото е време да отидем и да свършим и някои други неща, а не само да снимаме видеа за интернет, нали? Аз не. Аз продължавам да снимам тайните ми видеа. Очаквайте скоро и тайния канал на Цвети, но за сега се абонирайте за нашия, за да не изпускате нищо. Всеки четвъртък може да гледате видеята ни колкото си искате и по колкото пъти искате.